Здравейте хора, аз съм RoboVestBox и както ви обещах, ще купа диаманти пред вас и ще взема ачивмента, както винаги. Вижте сега. И вижте, взех ачивмента и се кефя много. Още в трети епизод намерихме диаманти. Опа. Иска да се изхъпа тази кръка пак. Да, поредния епизод мисля да копаме. Да намерим малко ресурси и да се връщаме в къщата. Един ачивмент имаме. И сега диаманти. И правим параден чантик тейбъл. Букшелф. Да. Така значи. Опа. Да, тук пак да има диаманти. Добре, тази поредица ми продължава нещо. Макар че може в трети епизод. Още не съм кръстил име на поредицата. И емералди. Да. Тази поредица днес не се бива. Изкопам на емералда. Идай. Опа, емералда. Редстоуна. Не, колко редстоун не мога. Само да взема малко. И си продължавам. Да, хора. Кажете колко епизода да са това поредица в Survival ми. Аз мисля да са общо 100. Не знам дали ще ги стигна, но ще ви стигна, но малко трудно. Вие кажете колко епизода са. Вие покажете. Ама не ще да кажеш там 5-10. А искам да са някъде до 50. Не чак 150. Така съм решил да ви кажа. Добре, редстоун намерихме. Малко съм болен така. Съжалявам. Като съм вкъщи, няма какво правя. Сега, тъй като в училище не мога да качваме редовно клипчета, така че то ще завършим след няколко дена. Майче, да. Опа, не знам грешното. Така. Да, има хубави ресурси. Много малко айрон. Да гледам. Трябва да купим на по-горно ниво, за да събера малко айрон. Ще да гледам, нямам никакъв айрон. Опа! Добре. И пак диаманти. Хора, какво да ви кажа? Не съм спро. Искам си ги изкопам. О, бая се.
Нека ще искам това клипа. Айде да намерих. Но... Да, имам 6 диаманта. 7. Да. Съжалявам, обърках съм. И се кефя много. Само един айран бе. Няма ред, само ще го изкопаем. Усилено ще качвам кръпчета на тази поредица, че нещо много ми хареса и на вас сигурно ще ви хареса. Да, но чекай да знам аз как снимам. Го намерихме. Да го изкопаем на хубаво. Да, колко айрен изкопахме. Сега. Колко айрен има тук, бе. Усмея сега, да. Не е много. Искам така по-голямо количество айрен да събирам. Така. Емералд. Вижте го ето там. 2 емералда за един епизод. Това никак не е зле за мене. Емералд, че иде. Да, вече съм с 2 емералда. Сега. Тук искам така да го затрупам и да тръгнем тук. Не знам защо така реших, ама... Да. Имам си много ресурси, така че... Да, следващия клип няма да копаме. Но като имам и доста ресурси, аз като гледам. А пък ще правим... Не знам какво ще правим. Често казвам. Затова ви казвам в коментарите, напишете какво да правя. Че и аз не знам. Честно казано. Опа, айран. Трябва да го изкопаем. Дальше с айран. Добре съм. Няма се написа. Да, 15 левел съм. Трябва да се прави enchanting table. Макар че няма обсидиан. Оп. Така. Още редстоун. Аз целият левел го взимам от редстоуна. Честно казвам. Диаманти? Няма. Да. Още редстоун. Така, да вземем колесо. Така. Мисля това да е за този епизод. Че дам 10 минути. Да, така че довиждане, коментирайте и оценявайте. Харесвайте. До